Здравейте! Както сме ви обещали, в момента направихме една медия, която е медия за народа, където ще ви информираме с всяко едно нещо, което правим в България. Знаете, че ние се борим за връщане на хранителния суверенитет, за подпомагане на българските производители, поне тези, които са останали в момента в България, да ги стимулираме и да създаваме нови земеделски производители и животновъди, защото знаем, че в момента в този съюз, който сме, е вреден за България и все повече се унищожават земеделските производители и ни карат да се храним с какви ли не принтирани меса и черви и така нататък. Но ние не можем да допуснем това нещо, поне за нашите деца, защото следващото поколение са нашите деца, които трябва да израснат здраво поколение, но в момента виждаме, че децата все повече се разболяват и стигат до аптеките. В момента съм тук с Галин Иванов. Това е човекът, с който преди време се запознахме, с който в момента заедно действаме да връщаме хранителния суверенитет, да образуваме децата с история. Аз лично по история не съм много добър, но Галин в тази област е много добър. Той предлага на децата по някакъв необикновен начин историята, за да може да я възприемат и да я разпространяват, което е много важно на днешно време, да представите на младото поколение по такъв начин нещата, за да може да се възприемат, защото знаете, че на днешно време информацията, която се предлага онлайн и трябва да привлечем вниманието на децата, за да може те да започнат изобщо да се активират каквото и било да правят. В момента ще дам думата на Галин, защото вие знаете, че вече сме правили няколко подкаста. Ще дам думата на Галин, той да обясни защо сме се хванали двамата с това нещо, което сме тръгнали да го правим, как сме се запознали, как сме си разпределили задълженията, защото ние не сме много хора, но по такъв начин сме се организирали нещата, за да има един синхрон на работа, за да може да се получават нещата, защото работната ръка в България в момента е много много малко качествени хора има, които искат да работят, а не примерно само да консумират и да гледат примерно къде какво ще спечелят. На нас ни трябват хора, които са действащи и затова при нас малко по-бавно се случват нещата от страна на работната ръка. И ние в момента един човек можем да намерим, примерно на седмица или на месец, но този човек гледаме да е качествен, за да може този човек да организира други хора. Защото реално погледнато в момента да си платиш на някой човек, да дойде да си пуши цигарките, да си пие кафенцата и само да се чуди къде да седне, такива хора ги има почти навсякъде. Но нас не трябва действащи хора, защото България има нужда вече от действащи хора. Давам думата на Галин, той да поговори малко с вас, защото това е за мен един млад човек за пример, защото Галин е много по-млад от мене, с който съм се хванал именно поради тая причина с това, което правим, защото аз разчитам на хора като него, защото един ден, когато аз стигна до пенсия и когато се наложи един ден аз да разчитам на държавата, искам да има хора като Галин, които да управляват държавата и хора като Галин да създадат условия на такива като мене да бъдат добре в тази държава. Благодаря ти за представянето. Като цяло искам първо да благодаря на всички хора, които продължават да ни подкрепят с това, което правим в България. Мисията, с която ние сме се захванали заедно с Пламен, изобщо не е лесна като цяло. Преди повече от година това беше просто една идея да намерим начин, по който да започнем да помагаме на хората. И по този начин да покажем, че, както и казал Левски, трябват дела, а не думи. И затова ние най-вече наблягаме на делата. Думи много постоянно слушаме в социалните мрежи всеки ден, но така или иначе ние се запознахме в социалните мрежи. Постоянни лайфове в TikTok платформата. Много хора плюят тази TikTok платформа, но всъщност когато се използва по предназначение, тя е много полезна.
и всъщност там можеш да намериш много качествени хора, които да се запознаеш с тях и да започнете да действате в реалния живот. Така и направихме и ние. Започнахме да работим на терен и да помагаме на хората. Знаете, за хората, които ни следват постоянно в социалните мрежи, най-вече видеята, които правим в Facebook, Златна България, страницата в TikTok също така, се срещали там много от видеята, които сме представили. Тази страница, тя е много стара, създадох я още през 2015 година, като главно наблягах на българското, на историята, на политиката най-вече, да запозная хората с истинската българска същност, така наречена. Но аз се показвах главно 2020-2021 година вече започнах да се показвам с видеа. Допреди това бях просто един автор в Златна България с анонимни постове, които, нали, целяха да повдигат българския дух. В крайна сметка намерих хора, които нали, са действащи, които мислят като мен и започнахме да действаме заедно с Пламен. Създадахме тази организация Хора от народа и целта на тази организация е да върне вярата на хората в българското. Затова сме направили 6 подточки, които целят да обединят българите в България и чужбина, да върнем българите от чужбина в България, да си върнем хранителния суверенитет, да възстановим животновъдство, земеделие, да започнем да залесяваме с дръвчета. Знаете сега колко пожари има постоянно, изсичане на гори. Това също е нашата цел. Културна и просветна дейност. Пламен спомена по-рано историята, но историята е само част от това нещо. Също и просветата и културата на населението е много важно. Но без история ние няма да имаме бъдеще. Ако не знаем, че ние сме велики хора, наследници на царе, на герои, които са се борили за тая държава, както го и правил Симеон Велики през Златния век, когато сме дали писменост, култура на много други народи, които сега над 300 милиона души по света пишат и говорят на нашия език. По времето на братята Асеневци, когато достигаме също отново България на три морета, знаете също и възрожденците, които след 500 години робство са намерили сили отново да се изправят на крака. Хора като Левски, като Ботев, като Раковски, които са обединили целия народ и са го повели към по-добро бъдеще, към освобождението на България. Така че ние сме техните наследници. Ние трябва да помним и да знаем, че сме наследници на велики хора, на велики герои. Знаете, има много предатели в България, които са наследници на същите тези предатели, които са предали и Левски, и Ботев, и Бенковски, и Хаджи Димитър и така нататък. Но ние трябва да подражаваме на героите, а не на предателите. Затова продължаваме и ние като народ, единни, заедно с нашата организация Хора от народа, заедно с други съмишленици, които ни помагат. В момента сме се захванали с каузата да си върнем хранителния суверенитет най-вече, нали, тя е на първо място, понеже, както спомена и Пламен по-рано, когато идеш качествена храна, ти се разболяваш. Вноса, който от чужбина, нали, трябва да бъде ограничен, понеже българите трябва да се хранят с качествена храна. Избиват ни животните, гонят ни в чужбина, но ние трябва да намерим начин да се обединим и да работим за просперитета на България. Затова и работим точно, нали, да има едно голямо обединение и да най-вече да се водим към просперитет. Това е най-важното нещо. Ние за това и кръстихме организацията Хора от народа. Я нарекохме. Искаха хората обединение. Казват, къде са лидерите? На днешно време всеки един може да е лидер. Въпросът е такъв, че имаме толкова разединен народ, че просто самия народ вече не вярва в нищо. Заради това и създадохме организацията Хора от народа. Нямаме нищо общо с политически партии. В нашата организация има всякакви хора от политически партии. Нашата идея е да има една организация, към която всеки един може да се обедини и всеки един може да действа. Както и в момента, ние показваме на хората как го правим
Не сме кой знае колко много хора, но ви казвам, че по такъв начин се организираме с този ресурс в момента, който имаме, да го използваме на 100%. Защото ако искаме някакво бъдеще, в момента ние не можем да очакваме всичко да ни е направено перфектно и някой да дойде да ти каже, примерно, вземи го това нещо, да го продължиш, или пък, примерно, в момента си представете някой да ви даде, да дойде да ви каже, вземи това Lamborghini, ето ти тъс къща, примерно, за 2 милиона, да живееш много добре, защото ти си перфектен. Това нещо няма как да стане. Ако ние не си го направим това нещо, реално погледнато, ние не можем да го имаме. Всеки чака, примерно, в момента на политиците. Политиците в момента не могат абсолютно нищо да направят, защото системата е по такъв начин устроена, че всеки един, дори да иска да направи нещо в парламента, той бива смачкван. Когато в момента ти отидеш и видиш навънка един разединен народ, който постоянно те плюе, дори да искаш да направиш нещо, ако излезе един, представете се така, едно куфарче с пари и гледаш един плюещ народ, разединен, който плюе по държавата си, какво ще изберете? Естествено всеки избира куфарчето и до там се приключва. Ако в момента ние направим едно общество, един обединен народ, на едно място, няма примерно политическа партия, еди с коя си. Имаме една организация, с която се обединяваме абсолютно всички, действаме всички заедно. И покажем в момента на тези политици, че има един обикновен народ, а не консуматорска маса. Този народ показва, че иска да се връща държавата. Ето вчера направих за едни пещери в момента, които ни ги дават за отглеждане на гъби. Днеска се свърза един човек, дано да с човека, нали, да си организира там децата. Един човек с 4 деца в момента иска да се прибере от чужбина и иска да започне да отглежда гъби в тези пещери. Има хора, които са готови да се приберат от чужбина в България и да инвестират всичко, което имат. Само и само да се върнат тук в държавата и да започнат едно ново начало. Тези хора в момента искат някой да ги остави да работят. Те даже не искат нищо от държавата. Не искат евросредства. Човека е готов да се прибере тук, да инвестира всичките си пари, които е изкарал там за толкова години и да започне да работи без да го притеснява никой. В момента имаме такава възможност, защото все повече хора се обединяваме. Ето, примерно, ние всеки ден ви показваме какво правим, как го правим, коя институция по какъв начин е дошла да ни направи проверка и с какво становище е излязло след проверката. Всичко това в момента, когато се показва, институциите самите няма да могат да злоупотребяват, защото те знаят, че всичко ще стане видимо. Цяла България ще види те по какъв начин действат. И тогава вече, когато видят едно общество обединено и съсредоточило върху проблема, и тогава вече абсолютно всички ще работят в интереса на българския народ. Защото ние, когато отидохме с Галин във Воден на пожарите, казвам ви, пожарникари, жандармерия, полицаи, абсолютно всичките ни стискаха ръцете. Абсолютно всичките. Казват, вие сте номер 1. Насякъде вас следваме. Значи, ако в момента институциите са с нас и ако имаме едни в момента управляващи, които да са в парламента, наистина да ги накараме да работят за българския народ, видят едно обединено общество, ще видите как в България ще се получат нещата. Не може да седнеш на ракия, на салата и да почнеш да чакаш някакви политици да ти оправят на тебе държавата, за да можеш ти да живееш перфектно. Това нещо е невъзможно, разберете го, няма как да стане. И заради това в момента ние сме се ангажирали с Галин, защото сме видяли, че няма как да стане. Именно поради тая причина Галин е бил в Англия, аз съм бил в Германия. Защото ние поради една друга причина, примерно, сме отшли в чужбина. Нали? Сега тук няма да говорим, примерно, подробностите, но когато ние с Галин видяхме, че тази държава не може да се оправя от тези политици, как може хората, примерно, да чакат толкова години наред, 30 и кусур години ние чакаме в момента политици да не оправят. И хората продължават пак да се надяват на политици да ги оправят. И с Галин си казахме, просто се прибираме в България и трябва да действаме. Невъзможно е по този начин да продължаваме. Всички ресурси ни се ограбват в България. Идват от Канада, от какви ли не, с Харвард завършени, не се знае дали даже имат 8 клас, които идват да не управляват. Значи, представете си в момента до каква степен хората ни се подиграват и ни показват, че ние в момента не сме народ. И ако продължаваме по този начин, България
до няма и 10 години ще бъде унищожена. Аз го виждам. Всеки един отрасъл в момента почти е на изчезване. Всеки един отрасъл. Ние с Галин постоянно ходим да заснемаме хората. Земеделски производители, животновъди, които дигат ръцете и казват: аз съм на прага, аз съм на ръба. Всеки с някакви кредити. Представете си в момента този човек, ако има примерно 100 000 лева кредит, който е изтеглял и не са му са получили нещата, и утре, примерно, ако фалира, той дали ще остане в България? Изчезва. И по този начин ще останат в държавата само едни възрастни хора и деца. Тези хора, които създават в момента икономика, когато излязат в чужбина. Кой в момента? С цял живот на кредити ще караме да се плащаме на родителите и пенсиите ли? Или пък в момента ще ходим да теглим кредити, примерно, да се оправим училищата и да се образуваме децата. И децата ни в момента виждате как се образуват. Карат ги в училищата да учат някакви... няма даже да го казвам, защото в момента тук къде ще опубликуваме, не е хубаво да се говори. Давам думата на Галин, защото пак много се разприказвах. Галин да каже какво имаме в предвид от тук нататък, за да може да се задействат все повече хора, защото България има нужда вече от действащи лица, не само от приказки. Сега относно нещата, които каза Пламен, особено за политиците най-вече, то до преди няколко години нямаше никакви политици, които да действат. Сега последните години се наблюдават хора, които да действат по някакъв начин. Приемат се някакви закони за България. Наскоро бяха приели един закон за пропагандата за ЛГБТ децата в училищата. Закона беше от Възраждане. Сега ние не сме хора, които говорим за партия, но когато дадена партия прави нещо за държавата, ние трябва да я назоваваме и да казваме коя е. Било то за евро, било то за пропаганда и така нататък. Когато има народ, ние сме народа и казваме: това трябва да се случва, тези народни избранници трябва да отиват там и да свършат това, което иска народа, а не да влизат там и да правят неща, които са срещу народа и после ние да трябва да излезем на протести. Това го гледаме вече 20 години, как постоянно протестираме. Пламен спомена, че ние сме били в чужбина. Аз преди да замина за чужбина съм ходил на постоянни протести. И през 2013, 2014, 2015 срещу НАТО, базите на НАТО, срещу, знаете там, първо правителство, второ правителство, подаваха отставки, както и да е дълга история там, много хората, които следят политиката, знаят. Но тогава нямаше такова обединено общество, нямаше ги социалните мрежи да бъдат развити, да имаше хора, които да действат, хората да се обединяват. Сега вече наблюдаваме по друг начин нещата, вече има доста хора, които се обединиха, доста хора има, които се взаимодействат, си помагат и ние също така, хора от народа, вече действаме от повече от една година и обединяваме хора и нашата цел сега в момента, вече с доста магазини имаме също, които ще отворим в близките месеци и целта ни е да направим колкото се може повече магазини в цяла България, не само хранителни магазини на франчайз система, които са към нас, но и магазини, които да бъдат партньорски магазини. Какво ще рече това? Партньорски магазин означава вече такива магазини, които са създадени български магазини, не чужди вериги, които желаят партньорство с нас, да изградят вътре сектор хора от народа, където в този сектор ние ще предлагаме нашите стоки, на българските производители, с които ние работим. И по този начин ще забързаме процеса, защото знаете, ние не се финансираме нито от партии, нито някой ни дава пари и така нататък. Ние отваряме тези магазини само единствено с предприемачи, с българи от България или от чужбина, които се връщат и отварят магазини. И знаете, че не всички българи имат голяма финансова възможност. Някои хора отварят малко по-малки магазинчета, по 40-50 квадрата, други отварят по 100-150 квадрата. Всеки един колкото възможност има. Затова ние гледаме да работим в тандем. Също така и пак казвам, трудно е да движиш такъв процес, защото ние хем искаме да възстановяваме селата, захванали сме се с добруджанското село Крагулево, което сме ви показвали постоянно във видеята,
как нали, сме се върнали на село, как сме закупили животни, как правим оранжери, как си правим зимнина и така нататък, за да могат да видят хората, че реално погледнато на село не е толкова страшно да живееш. На Запад всеки един човек, нали, говоря от местните хора там, които са родени, си живеят по селата и си пътуват в градовете да се работят. Защо и ние да не го направим? Когато имаме добра инфраструктура, имаме нови пътища, не е сложно да пътуваш до града за 20-30 минути. На Запад го правят, можем и ние да го направим. Ние трябва да вземем позитивите от западния свят и да ги вкараме в България. Нали, не целият западен модел на тези най-различни там, знаете ги, LGBT там неща, които нали, много не дават, не позволяват да се говори за тях, защото блокират канали и така нататък. Ние трябва да вземем само позитивите и да ги проложим в България, да видим доброто и да го направим в България, лошото го премахнем. Пак казвам, не само трябва да гледаме и селата, нали, да се възраждат, но трябва да гледаме и малките градчета, малките населени места, защото масово хората бягат към големите градове. Масово хората бягат към София, към Пловдив, към Варна, към Бургас, а малките населени места, малките градчета също се обезлюдяват, не само селата. Ти си историк, я кажи, когато се обезлюди, примерно, едно населено място и една площ, когато се обезлюди, тя се превзема, нали? Ами да, в миналото помня много такива случаи, когато се обезлюди едно населено място, вече това населено място се слагат други хора, които не са от същата националност и там вече започват да живеят и да работят други хора и малко по малко се подменя населението. Когато капсулираш населението в градовете, то е по-лесно за контрол и вече то може много лесно да изчезне. А по селата хората са независими, хората се сплотяват като общности, помагат си и е много по-трудно да унищожиш хора, които живеят на село, отколкото в града. В града си затворен и имаш ясни правила, къде да ходиш, какво да правиш, как да го правиш, какво да едеш, какво да пиеш. На село главно хората си отглеждат сами продукцията и имат контрол над живота си. Затова нашата цел е да възродим поне по-голяма част от селата, които са обезлюдени. Как ще го направим? Точно чрез тези магазини хора от народа, защото ще потикнем българите да се приберат на село и да започнат да произвеждат, като им осигурим пазар на продукцията. Било то млечни продукти, местни продукти, зеленчуко производство, плодове, каквото щете, да осигурим пазар на тези хора и да им помагаме, да се взаимодействаме. И вярвам, че много хора ще се приберат и ще го направят. И доста хора ми питат, когато отворите много магазини в България, какво ще правите? То няма производство. Ами, какво да правим? Ще направим така, че да подпомогнем това производство да започне. Хората да ги потикнем да произвеждат. Ние затова го правим плавно, бавничко, нали, да можем да... Не можем да отворим сега в цяла България с раз магазини, защото няма кой да ги зарежда тези магазини. Няма още изградена логистика, структури, хора, които са готови. Знаете, че ние имаме кауза. Доста хора искат да предприемат действия срещу тази кауза. Доста хора, примерно, искат тази кауза да се опорочи. Искат да печелят на гърба на каузата и така нататък. Отсяваме едни хора, идват нови хора, те се представят добри ли са, зли ли са, какви са и просто има един процес, който за това е бавен, за да може, нали, да върви в правилната посока. Има една българска поговорка: бързата работа срам за майстора, затова не трябва да се бърза, бавно ще станат нещата, но гледаме да не са много бавни, а да вървят в правилната посока. И другото, което исках да кажа, че когато заситим българския пазар с продукция, нали, когато започне по-голямото производство, тогава вече ще включим и икономическите връзки, вече, които ги имаме в чужбина с българите там по места и ще започнем да изграждаме и там магазини, партньорски вериги и този пазар да го свържим към нашата организация, към нашата структура и да изнасяме продукция, както преди сме го правили, към Съветския съюз, към Европа и така нататък. Ние имаме много сила и разум, за да го направим това нещо, така че тепърва предстоят доста интересни неща.
заедно с подкрепата на целия народ, разбира се. Това го правим главно за народа, за нашата държава. Ако народа не е с нас, просто ние няма да го правим. Така че... Най-важното хората да разберат, че ние не можем в момента да отиваме да натискаме производителите, които и така са унищожени са на ръба, да ги натискаме за цени, за да може примерно определени хора да се почувстват на хора от народа, защото ние трябва да им предложим някаква определена цена. Ние се борим в България в момента за качеството и да подкрепяме българските производители. И това е борба за всички, не само на мен и на Галин. Значи има много хора, които пишат примерно, че някаква определена цена не им харесва. В момента аз трябва да отида да кажа на човека, че не трябва да се храни, примерно, да речем, животните, за да може, примерно, аз да ти дам на тебе определена цена, защото ти си решил в момента на ракийка, на салатка да изкарваш по-малко пари, защото имаш 2 здрави ръце и 2 здрави крака и си решил в момента, че аз трябва да ти дам определена цена на тебе, защото ти не можеш да отидеш да се заработиш нормално пари и да си го купиш този продукт. Аз винаги съм си позволявал да си взимам храна, която в момента мога да си позволя. Когато не съм изкарвал пари, винаги съм отивал и съм си взимал нещо по-евтино. Но не мога да отида и в момента да смачквам определени хора или да се моля на определени хора, за да мога да се нахраня с тази храна, точно която в момента я искам. Борбата е за всички и това всички трябва да го разберат. Ние се борим в момента за качество и за подкрепа на български производители, а не с цени. Конкуренцията е твърде голяма в България, за да може да се борим ние с цени, при положение, че те първа в момента израстваме в тая област, ние не сме перфектни и ставаме все по-добри със всеки изминал ден. За отсяването на хората, които идват и се заминават някой при нас с Галин, ние имаме едно много добро качество с Галин, ние сме много различни хора и двамата. Той е съвсем различен човек от мен, аз съм съвсем различен човек от него. Всеки, който дойде обаче при нас, понеже не вижда, че сме различни, ние с Галин почти не говорим, ние се разбираме с един вид, може да го наречете така, телепатия, да. Защото ние имаме, с Галин, защо се разбираме с телепатия, защото ние имаме една посока. България е българския народ, имаме кауза. И когато имаш кауза, не те интересуват нито пари, нито абсолютно нищо. Ние парите просто, парите нашите, ние сме се определили там по една заплата, да може да си покриваме разходите. На нас пари не трябва да се сгали. Ние сме виждали с него и скъпи коли, виждали сме и жени, виждали сме и какви ли не други неща. Но държавата в момента, ако я няма, каквато и кола да караш, ти ще я караш до едно време. Ето в момента хората са си купили някакви коли от някъде, в момента приемат закон, че бензина, примерно, в момента е вреден. И сега тези коли, които са си ги накупили, спират. Или, примерно, трябва да се плащат, за да може да се вкара някаква система, която да ти позволи, примерно, тази кола да я караш. И сега се замислете в момента, каквато и кола да си купите в България, то ще е до едно време. Както в момента излизат електрическите коли, след време, примерно, може да кажа, че електрическите коли са вредни, защото, примерно, акумулаторните батерии, примерно, се изработват по едис какъв си начин и излизат много скъпи. Те вече започнаха да го казват между другото. Така, значи, да, и показват как, примерно, гърмят коли такива с акумулаторни батерии, както и да е. Ние в момента първо трябва да си изградим държавата, да направим по-приветливо място, за да може да задържим децата си при нас. Защото виждате, в момента децата не са като нас. Децата в момента на 15 години знаят 4 езика. Моята дъщеря в момента знае 4 езика. Перфектно. Английския го знае за 4 години напред. Децата в момента много добре възприемат нещата, защото имат смисъл такъв, имат социални мрежи, могат да много се образуват много по-бързо от нас. Ние на времето всичко са четени. Докато го прочетеш, докато възприемеш, то става много по-бавно. Сега в момента имат много по-бързо процес на развитие и тези деца в момента имат много големи знания. Ако можем още от малки да ги научим как да ги използват по предназначение и заради това и в момента повече разчитам на хора като Галин, защото аз вече съм на една определена възраст, която при мен е издръжливостта, а пък при Галин е мощта. Защото той в момента, той трябва да управлява държавата. Той в момента трябва да запретне ръкави и да покаже на тези младите, че следващото поколение, което дойде, трябва да е читало. Защото иначе тая държава заминава. И заради това сме се хванали двамата и в момента в двамата работим. При нас, пак ви казвам, защото понеже виждам много хора, ама
ти с Галин сте много различни хора, как се разбирате. Ето по този начин. Имаме една цел и здраво вървим към нея. И всичкото другото в момента, хората, които идвали са, примерно, говорили са за мене, примерно на Галин. За Галин говорят на мене. Обаче ние, когато знаем каква ни е целта, не са влияеми от интриги и от такива глупости, защото ако ние в момента ни оказват влияние такива неща, ние не можем въобще по никакъв начин да се оправим държавата. Нали така? И реално погледнато, именно заради това, в момента всеки един от вас, ако разбере, че когато се създаде една цел и кауза, трябва да знаете, че по пътя ви никой не може да ви отклони, който и да излезе. Между другото, разделението в държавата, то е било от векове назад. Знаете какво е казал повечето от вас, Васил Левски. Байовци, кажете моите и аз вашите кривини, па да се поправим всички да вървим на едно. Защо го е казал Левски? Защото е знаел, че всеки един има свое собствено мнение, всеки един си има собствено виждане за нещата. Един казва, ще тръгнем надясно, другия казва не направо, третия казва наляво, четвъртия на юг. Един казва, по тази стратегия ние трябва да оправим държавата, другия казва друго мнение. Затова много важно комуникацията и хората, които са с едно виждане, да седнат на масата и да кажат, тук аз мисля по този начин, другия по друг, да го обсъдят и постоянно да комуникират между друг, нали, за да може да намерят някакво правилно решение на нещата, нали, да действат заедно. Павел по-рано спомена за цените, за хората, които искали по-евтини цени и така нататък, които търсили по-евтиното и казали, примерно, че нашите магазини хора от народа са били много скъпи. Аз мога да ви кажа, че всъщност нашите цени са едни от най-евтините в България. Защо го казвам? Защото го казвам, че тези цени, които ние предлагаме в нашите магазини, те са на реална цена, защото това е качественият продукт. Това е реалната цена на качествения продукт. В големите вериги магазини какво правят? Те залъгват хората с имитиращи продукти, като им казват, че всъщност даден продукт е на такава цена и той примерно става за консумация. Само че тези продукти, които масово ги продават в големите вериги магазини, те не са годни за консумация. Те са имитиращи продукти, те са продукти, които са некачествени, правени с всякакви други вещества, които не са полезни за организма. А ние единствено работим само с производители, които произвеждат качествени продукти. И тези качествени продукти са на свръх добра цена, за да може българския народ да си го позволи. И ние така сме направили системата, защото ние, знаете, ние хора от народа сме между чука и наковалнята. Ние искаме да угодим и на производителите, да можем да ги запазим, да не се унищожат, като им взимаме стоката на добра цена. Също така искаме да запазим и структурите на франчайзите, които инвестират в магазини. Също така искаме магазините да могат да се издържат, нали, да си плащат. Знаете, има много данъци в България, които се плащат. Наемите са скъпи, тока е най-скъпи в цяла Европа. Работниците също така им даваме минимална заплата от 1500 лева. Минимална казвам, защото това е минималната заплата на хора от народа. Минимална. Затова имаме свръх много неща, които, нали, ние трябва да се съобразяваме и да ги запазим, нали, за да може цялата система да работи. И хем искаме да угодим на едните, хем на другите, хем на крайния потребител, като влезе в магазина, да не му е много скъпо. Нали. Намерили сме баланса за нещата. Затова има доста хора, които знаят, без да им обясняваме, нали, че са така нещата, реално погледнато, но повече от хората, които не са запознати, които са подлъгвани с години наред, десетки години наред в големите вериги магазини, там ги лъжат и ги мамат, че примерно даден продукт е на такава стойност, а той е букук, той изобщо не е продукт. Но в течение на времето хората ще се осъзнаят и ще разберат кое е истинското, кое е качественото и няма да се подлъгват да ходят да пазаруват и да консумират некачествени продукти на залъгваща цена и да се разболяват после и така нататък. Затова това е много важно уточнение, нека да го кажа. Да не говорим, че рекламират 10 продукта в големите вериги, пък ти продават 10 000,
които са с много по-висока наценка в големите вериги. Да, и съм го забелязал. Имат всякакви методи да залъгат хората. Обаче хората като влязат и чуват, примерно, свинска блеска без кост, примерно, за колко се пък отиват, после си купуват другите работи, те с по 20-30 стики отгоре. И то като напълниш кошницата за 200 лева, купил си един продукт за 10 лева на промоция, пък другите, примерно, 190 лева, всички са с висока наценка. Нека да кажем, че ние хора от народа, нашата структура, организация не е срещу големите вериги магазини, смисъл да ги нападаме и така нататък, да ги гоним, да ги махаме. Напротив, нека да си има едните и другите. Хората, нали сме демокрация, искаме избор. Ние обаче искаме свободно да ни оставят да се развиваме като организация, като народ, да няма монопол в България, който да казва само единствено ще едете това, което ви предоставяме, само единствено ще едете внос, няма да едете качествено, няма да има пазар. Хората сами да се преценят с времето какво да консумират, как да го консумират, като искат да пият продукти, които не са произведени в България. Няма да им правя реклама сега. Знаете ги кои са газирани напитки с всякакви най-различни. Ако искат да ядат, примерно, белгийски шоколад, шоколад от Швейцария, ако искат примерно да ядат каквото си поискат, хората нека да си имат избор. Някой иска да пие чуждестранна бира, някой иска да пие чуждестранно уиски. Ние в нашите магазини ще предлагаме само единствено български продукти, които ще бъдат за българския народ. Всеки един нека да си има избор. Но нека да не правят такъв монопол, нека да ни нападат чрез институции, нека да ни нападат чрез хора, организации, други или пък чрез политици, които искат да ни унищожат, защото те унищожат ли нас, които ние помагаме на народа, нали, на производителите, те ще унищожат цялата държава. Не може да има само една страна. Трябва да има две страни, които да се развиват. Знаете, в по-големите държави, магазините там са главно държавни. В по-големите места. Не допускат чужди държави да се вливат в техния пазар и да ги превземат. Да, може да има примерно такива, нали, за бързо хранене, знаете, бургери най-различни там, KFC, Макдоналдс, така нататък да ни изреждам, но българското за мен трябва да е с приоритет. Ние трябва да имаме, не да внасят краставици и домати от чужди държави и да бъдат в пъти по-евтини от нашите, които ние произвеждаме. Защото доста хора казват, добре, защо в чуждите вериги магазини вноса е по-евтин от нашето, което е на терен? Ами защо? Защото нашето, което е на терен, то е направено главно качествено, без химии, без препарати и така нататък. И ние нямаме такава помощ от държавата, която е в другите страни. Другите страни, те могат да си позволят да си предлагат продукцията почти на безценица. Защо? Защото им дават големи пари, големи субсидии. Помощ им дават. И те за тях дали ще си продадат продукцията на дадена цена, дали не, за тях изобщо няма никакво значение. Това е в техен приоритет. А при нас е обратното. Държавата по никакъв начин не помага на производителите. Ние се мъчим как да се запазим като народ, като структура, плащаме заплати, плащаме данъци, плащаме транспорти, плащаме ремонти и така нататък, защото нямаме инфраструктура и после защо цените са били малко по-скъпи. Ами няма как, цена, качество. Ония ден бях в един магазин, случайно влязах в един магазин, нали, нормален магазин, просто ми трябваше да се взема по най-бързия начин прясно мляко. Исках просто да видя в този магазин, дали няма да казвам сега кой магазин. Влизам да се намеря прясно мляко, гледам то само някакви бокуци. Гледам едно прясно мляко, произход Полша. 1 литър прясно мляко. И питам продавачките, добре, вие българско мляко не зареждате ли? Ми не зареждаме, в момента ни внасят. Как така? Значи, ние можем да зареждаме хора от народа в нашите магазини прясно мляко от български производители, хубаво, качествено, а другите вериги магазини не могат. Защо не могат? Защото е много по-добре ти да взимаш вносния боклук на безценица, защото представете си, това мляко имаше 3-4 месеца срок. Прясно мляко в нашите магазини, нашето прясно мляко е на 5-6 дена срок. Максимум 2 седмици. 5 дена. Максимум. Да, максимум. То зависи по начина, по който се направи. Нали? Но такова мляко да има 2-3 месеца срок, прясно мляко 4 месеца, това вече е просто представете колко е мляко.
Все едно, мляко. все едно в момента да отим да издоим животните и да го оставим това мляко и да 3 месеца да стои ходи или къде си да остане. Да. И не само мляко, примерно, и сирена, и кашкавали и така нататък. Каквото и да си направиш, млечни продукти, местни продукти и така нататък. Затова, пак казвам, качество, цена. Ние, чрез това качество, което предлагаме, защото има много вериги магазини, само напишете в момента, напишете, после потърсете в Google, примерно. Напишете биомагазини, напишете магазини за качествена храна и така нататък и погледнете в другите магазини, които предлагат качествена продукция, която ние предлагаме. Вижте техните цени, само ги сравнете. Нали, не сравнявайте нас с големите вериги магазини, които внасят храна от чужбина. Сравнявайте ни с магазини, които предлагат качествена храна и ще видите, че всъщност нашите магазини са най-евтините или едни от най-евтините магазини в цяла България. И тогава ще си направите равносметката, че всъщност нашите магазини не са изобщо скъпи, така както втълпяват някакви хора. Не можеш да сложиш едно истинско сирене, което е направено от български крави, които са пасли, които са хранени, които, нали, са издоени и с това мляко са и направено сиренето, и да сложиш едно друго сирене, което е с сухо мляко внос от Украйна, което са го взели на 40-50 стотинки за килограм сухото мляко и са направили сиренето. Едното да е 10 лева, другото да е 15 лева. На база качество, естествено ще избереш млякото, което е направено, нали, сиренето, което е направено с истинско мляко. И ще видиш, че тази стойност на това краве сирене всъщност е на много добра цена. И когато сравнявате такива качествени продукти с други магазини, които ги предлагат, нали, защото има много вериги магазини, сега няма да ги казвам кои са, вие сами ще ги откриете, просто сравнявайте цените на яйцата, на млечните продукти, на местните продукти и ще видите, че всъщност нашите магазини на база качество, което предлагаме, са всъщност едни от най-евтините в България. Аз мисля да приключваме. Искам да ви кажа, че Медиа за народа, този канал го правим изцяло да ви показваме откъде сме тръгнали, на къде отиваме, с какви трудности се сблъскваме постоянно, всеки ден, дали е работна ръка, дали е институции, за да може хората, които искат в момента да се задействат по някакъв начин, може да се свържат с нас, с каквото можем ще им помогнем. Също така и ако в момента не знаят по какъв начин да го направят, да видят, защото много хора казват, че зад нас има, примерно, политически партии, зад нас има, примерно, едис кой се застарал, зад нас има, примерно, хора, които ни дават пари. Нищо такова няма. Ние с Галин в момента от самото начало сме създали, примерно, едно магазинче, от което всяко нещо, което изкараме, всяка стотинка, която изкараме, я инвестираме. Ние с Галин сме вземали една стотинка там месеци наред бяха. В момента всичко каквото правим, всяка една стотинка, която я изкараме пак, взимаме оранжери, взимаме си фреза, взимаме си еди си какво си. Ние не ходим на дискотеки, не ходим на кръчми, не ходим по жени, не ходим с скъпи коли, защото ако искаш да изграждаш нещо, първо трябва да го изградиш, то да е подсигурено, да може да работи за тебе и тогава вече, ако искаш да си позволяваш екстри. Но е така, защото няма как в момента. Аз познавам българи, които се прибират в България, правят си ремонт за 20-30 хиляди лева, дават си абсолютно всичките пари и после казва няма работа. И как да има работа? Значи ти си дал всичките пари да си живееш перфектно, а пък не си създал условия, примерно, откъде да изкараш пари. Няма как да стане това нещо и той се прибира пак в чужбина, отива, примерно, пак за една година да изкарал някакви пари, прибира се тук, то всичко амортизирано вече, някой влязал му разбил, примерно, апартамента, що знае, че е направил ремонт, откраднал му или скоси, или пък, примерно, той му се щупил, защото градушка имал. Значи, първо, като се прибереш в България, подсигуряваш работно място, за да можеш да изкарваш парички и после вече започваш да мислиш за ремонти и за по-перфектен живот. Имайте на предвид, че в тези къщи по селата или където ще да е, там са живели нашите баби и дядовци. Щом те са живели, значи ние също можем да живеем. Не може в момента, като гледаме по телевизорите, примерно, някакви лъскави неща и да очакваме всичко да ни е перфектно. Не може. Трябва да има някакъв ред. Първо започваме да си го изграждаме, когато си го изграждаме, тогава му се наслаждаме на това нещо повече. Лек ден от мен. И аз само да довърша, че всъщност
Виждам все повече и повече хора, които са зад нас. Виждам държавни служители, виждам полицаи, виждам пожарникари, виждам дори политици вече, които са плътно зад нас и зад нашата кауза, защото ние сме пример как и по какъв начин трябва да се изгради нашата държава. И вярвам, че все повече и повече хора ще ни подкрепят в народното дело, защото аз не мисля, че трябва да плюем политиците или държавните служители, че не си вършат работа. Просто така е системата и самата система ги убива, самата система деградира хората, които са вътре в нея. Той е на работа като нас, той си изпълнява задълженията. Точно така и за това искам да благодаря на всички държавни служители най-вече, които ни помагат постоянно, те се знаят кои са. Искам да благодаря на полицаите, които неуморно всеки ден се борят да има ред в държавата, въпреки хората, които по някакъв начин ни влияят отгоре и така нататък. Но рано или късно всички ще се обединим в едно и заедно ще се оправим тази държава и ще просперираме като народ, защото ние друга държава нямаме, друг народ нямаме. Да живее България и продължавайте да следвате нашите страници в Facebook, TikTok, Златна България, Пресечна точка с Пламен Ангелов и Медията за народа в YouTube, както и Златна България в YouTube. Там ще качваме много видеа, блогове най-различни, какво ни е нашето ежедневие, какво правим, как го правим. Ще каним и много други гости, които да ни гостуват в подкаста, да говорим с тях и така нататък. Лек ден на всички и живее България! Живее България!